И навътре не се иска дори толкова силно гребане, понеже няма течение. Идеята ми е да се движим по-бавно, за да мога да ви разказвам, да си разглеждате. Вижте тук папа. Така, ето това е пещерата. Цялата пещера е мраморна. Самата пещера водата е образувала. Силното течение, когато е разбивало скалата, с времето си проправя път през самата скала. То значи не е образувана пещерата. В пещерата живеят няколко вида животни. Едни от тях са видрите. Предполагам, знаете какво са видрите, да. Да. Те са едни дребни бозайници с размерите горе-долу на домашни котка, които ядат по много риба. Всяка една от тях изяжда колкото своето собствено тегло риба всяка вечер. Активни са само през нощта, така че сега е много малко на радостта да ги видим. Освен видите, в пещерата живеят паяци, нощни пепелуди, комари и риби. Прилепи няма в тази пещера поради две причини. Първата причина е, че когато ранна пролет се топят снеговете, цялата пещера се изпълва с вода. Тоест, това е всичкото празно пространство над нас, което го виждате, се пълни с вода. Втората причина, поради която не живеят прилепи в пещерата е, че мрамор е прекалено гладък и те не успяват да се захванат, за да изсипат талата. Общо взето, колкото по-навътре влизаме в пещерата, толкова по-ясно се вижда мрамор. Деца? Да. Кошкат. Яко ли? Да. Така, тук сега спираме лодката за момент. Продължаваме насам. Искаш ли да гърба назад? Нямам много се опитам. Так. Тук е една от пещерите, в които живеят семействата видри, за които ви споменах по-рано. Може да видите техните стъпки по кълта. Виждате ли тук? Да. Ето ги. По принцип, когато се напълни пещерата с вода, на видрите им е най-добре, понеже рибата се изморява от силното течение и е много по-лесно за улавяне. Също така те избират пещерите си на такъв принцип, че когато се напълни голямата пещера с вода, вътре в техните малки пещерички се образуват въздушни джогове, които им помагат да оцеляват през пълноводните месеци. Общо взето, рибите и видрите си живеят тук целогодишно. Не ги плаши нито силното течение, нито тъмнината, нито пък Има студът. паяк. Къде? Ето там. Има много паяци, да. Внимайте, че тук има камъни, да не се ударите. Колко е дълго на сам пещерата? Дължината на пещерата е 100 метра. Не е толкова дълга, но пък много работи могат да си видят за това късо разстояние. Малко по-навътре Да. ще видим най-различни предмети и дървета. Те се отдувават по един много интересен начин в пещерата. Точно от мястото, където качихме с лодката, а и в самото начало на пещерата се образуват много силни водовъртежи, когато се вдигне нивото на водата. Именно тези водовъртежи връщат всичките тези предмети и дървета обратно в пещерата. На излизане, когато се връщаме, ще ви покажа къде са местата, където се образуват силните водовъртежи. Вижте нагоре какво става. Не ми се виждаме. Страшно ли? Така. Тук сега приближавам лодката близо до лявата част на скалата. Виж мрамора. Докосните мрамора, който се намира в ляво от вас. Ето тук малко по-отпред, че Ето малко да си изплаши от Спайдермен. един паяк. Так е пипни ли, Войс? Виж, наистина има паяци. Ето го още един спайдер. Да. Тия паяци какво правят като има на наводнение? Ами общо взето те се завиват в пашкули, които правят Ето ги тук. с мрежи, да. И някак си оцеляват. Много ме е интересно дори на мен как оцеляват. Мрамора, понеже има плътен състав, водата не е успяла да го разруши, а тя само успяла да го заглади. А всичките тези браздички, които ги виждате по мрамора, са от силното течение на водата, когато се е блъскала в него. Тук горе Шишето. някой си е забрал шишетата. Има най-различни предмети, както ви споменах. Заради силните водовъртежи те се озовават в пещерата. Тук отпред има и дънер чак.
Точно този дънер, който е заклещен изпод скалата си, има история. Намираше се точно на място, където надувах лодката и хората го използваха като пейка. Сядаха да си почиват на него. В един момент, рано на пролет, когато стопе снеговете, заради силните водовъртежи, които са се образували, дънера се озовава в пещерата. И когато вече се нормализира нивото, времето се стопли, реших да слезна и вече да започвам да работя. Когато слезнах с първата група, докато надувах лодката отвън, забелязах, че дървото го няма. И си помислих, че по-логичният вариант е реката да го отнесе надолу по своето течение. Но когато влезнах тук, го намерих заклещено тук. Леле, виши отгоре. И вече една година не е мръдна. Тук отляво има едно образование. Това са така наречените драпери. Те се образуват в продължение на хиляди години. По статистика пещерата е на 175 хиляди години. Води се млада пещера. По принцип в повечето млади пещери няма такива подобни образования. Но тук, понеже в пещерата целогодишно има вода, съответно от водата се получава голямо количество влага и като цяло влагата забързва процеса на образуване. Ето там отсреща, където светя, отново е пещеричка, в която живеят семействата види. Някой пробвал ли се да влезе вътре? Ами аз съм ходил до там за робчето, но навътре става прекалено тясно и непроходимо. Така, сега влизаме навътре. Тук отдолу? Да. Когато се придвижите, най-лесен вариант за придвижване, като се захваните за скалата и леко придърпате лодката напред. Най-лесният вариант, нали? Също така, много трябва да внимавате с главите си, за да не ви ударите ръковете на мрама. А тук ще се мушнем. Да, Деца? няма проблем. Достатъчно високо е. Ванеса, главата прибери. А, така. И ви ти. Ето нас съвсем лесно се преодолява. Уа. Да се дигам ли? Да. Тук може да стигнем с лодката. Това е една част от пещерата Дяволското дърво. Тук сега спирам за кратка беседа, след което обръщаме лодката и се връщаме обратно. Нека първо обърнем внимание на мрамора, който се намира точно над нас. Ако успявате да забележите как цвета на мрамора е тъмносин, в принцип, колкото по-тъмносин цвета, мрамора е по-качествен, по-скъп и повече радиоактивен. Съответно, нали, евентуално в момента се питате как няма добив. Ами няма добив, защото се намираме в защитена територия. Също така, ако евентуално започне да се добива мрамор, от тук цялата скала ще се срути. Защото това е стабилната основа, от която скалата има нужда. Нека сега обърнем вниманието си в дясното откъде. Ето там виждате ли има едно парченце жлато, което е закрепено за скалата. През 1970 година двамата водолази, които са се опитали да изследват пещерата, точно с това желязо закачили спасителното въже, за което били вързани. Те се вмъкат, ето тук отляво на лодката, от самата скала навътре. Идеята им е била да изследват какво има там долу и да излезнат в горната част на пещерата. Муркат се от тук, за да се движат срещу течението, защото така една идея по-безопасно и при аварийни ситуации много по-лесно могат да се върнат обратно. Но за съжаление обаче двамата водолази загиват. Най-интересното е, че те не загиват от удаване, а от инфаркт, който най-вероятно е причинен от силното налягане на водата. Или пък са видели нещо и са се изплашили до смърт. Като цяло, едва на другия ден успя да се събере спасителен екип, който да извади телата. След като извадили телата, забелязали, че бутилките за кислород, които имали, имало кислород за още половин час, което автоматично доказва факта, че те не загиват от удаване. Двамата водолази са единствените, които се опитали да изследват пещерата. И от тогава до сега вече се навършат 54 години, други ентусиасти няма. След като загинали, многократно са направени опити с техниката си изследва пещерата. Най-различна техника е пускана от тук навътре. Всичката техника изминава едно съвсем кратко разстояние от порядъка на 20-25 метра някъде изпод скалите. Част от техниката просто изчезва, а другата част пък спирала да работи. Това най-вероятно се дължи на разположението на магнитно поле на Земята, да влияе по някакъв начин върху техниката и да смущава.
Общо взето пещерата си остава неизследвана и се нарежда на 22-ро място в топ 100 мистериозни места в света. Само преди 3 години, когато тъкмо започна да работя, беше на 42-ро място. Тоест за 3 години измества цели 20 позиции. Също така, преди доста години, горе в селото става много голямо наводнение. Близо покрай реката имало голям склад с труби. Когато се покачило нивото, реката понесла със себе си 300 кубика дървен материал. И понеже малката река, която се спуска от селото, се влива в дяволското гърло, всичките трупи влизат в него. Съответно се очаква точно от тук да излезе, понеже от тук излиза водата от дяволското гърло. Но от тук не излиза нито една треска. Най-логичното обяснение е, че те остават заклещени там някъде долу в огромно празно пространство, където са най-вероятно и до ден днешен. Също така се твърди, че има нещо подобно на сифон, през който само водата успява да мине. Това, разбира се, прави голямо впечатление на хората, как 300 кубика дървета просто изчезват и те решават да направят опит, чрез който да установят откъде излиза водата от дяволското гърло. И правят следното. Изсипват боя в горната част на пещерата. Понеже разстоянието не е толкова голямо, боята би трябвало да стигне тук за няколко минути. Но боята излиза от тук след 2 часа и доказва всъщност колко е дълга пещерата. Твърди се, че от единия до другия си край пещерата е дълга 25 км и всичко това разстояние е скрито някъде изпод скалите, в подводни лабиринти. Да. Тук сега може да предположите колко е дълбоко. Нямам идея. Предавате ли се? Да. 45 метра е дълбочината тук, точно под нас. Вау. Също така, това е 45. Точно така. Също така, това е най-ниското ниво, което може да се постигне през лятото в най-големите жеги. Тоест, миналото лято беше много сухо, изобщо не вара, съответно има голямо изпарение, водата намалява. Малката река, която захранва пещерата с вода, която се спуска от селото, почти беше пресъхнала. А тук нивото не се промени дори с сантиметър. И това нещо ме навежда на мисълта, че толкова малка плитка река няма как да подхранва толкова дълбоко място с вода. И най-вероятно тук някъде наоколо има подпочвени води или пък някакви извори. Общо взето тези 45 метра имат само едно хубаво нещо. И то е, че ако случайно с някой падне от лодката, няма къде да се удари пръстите на краката. Да. Все пак толкова негативни работи, къде е много положително. Да. Като цяло това е беседата. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете. След тези двамата човека никой ли не е се опитвал да Никой се друг. дори тук да влезе в... А как са ги извадили в такъв случай? Ами, понеже те били вързани с въже и са стигали въжето. Ага. Деца искате ли да кажем нещо сега? Те още взето нито се заклещват някъде изпод скалите, нито нищо, просто се умират от силното налягане.